Здравейте, скъпи близнаци! Ако сте Слънце, Луна или Асцендент в Близнаци, това е вашият месечен хороскоп за август месец. Аз съм Анна Христова и ви приветствам в моя YouTube канал Иманна. Август ви вкарва в истински словесен лабиринт, но ще намерите изход. Пътуване, новина или съобщение ще обърнат хода на нещата. Това са ключовите думи, ключовите фрази за вас, скъпи близнаци, през август месец. Август започва под влиянието на ретрограден Меркурий, вашият управител на знака Близнаци. Периодът на ретроградност ще продължи от 18 юли до 11 август, но дори и след това ефектите му ще се усещат до около 2 септември. През цялото това време Меркурий се намира в знака Лъв, а това за вас е много важно, защото активира третия дом от вашата астрологична карта. Зоната на комуникацията, мисленето, кратките пътувания, технологиите, писмената и устната реч, както и отношенията с братя, сестри и съседи. В този период може да се наложи да прегледате или да предоговорите важни документи, договори или също така условия. Може да има забавяния или повторения на пътувания, например да се наложи да се върнете вече на място, на което сте били, или многократно да се връщате към някакъв разговор или дискусия. Също новини, свързани с близки роднини, може да пристигнат с известно закъснение. Ако сте любопитни да научите повече за ретроградния Меркурий, имам специално видео, потърсете го в плейлистите. Меркурий ще остане в този ваш комуникационен сектор до началото на септември, както казах, затова внимавайте с информацията, която споделяте, особено при попълване на документи, писане на имейли или подаване на важни заявки. Дребните грешки могат да създадат големи главоболия. През месец август се случва друго ключово астрологично събитие. Венера, планетата на любовта, хармонията и парите, ще премине в знака Рак за периода от 31 юли до 25 август. За вас това е особено важен сектор, защото активира втори дом, секторът на личните пари, изкарани с личен труд, на ценностите и на личната ви самооценка. Там, където преминава Венера, често усещаме мекота, изобилие и добър късмет. А този месец тя не е сама. В същия сектор се намира и Юпитер, най-големият добротворец в астрологията. Двете планети ще направят съвпад на 12 август в 14 градус на знака Рак, твърде близко до звездата Сириус. Един съвпад, който не се случва често. Ако имате планети или оси близо до този градус, ефектът ще бъде особено така усетен. Но дори да нямате, този аспект също е благоприятен да получите повишение, да откриете нови възможности за доходи, да се почувствате оценени повече, труда, усилията, които влагате. Моментът е подходящ и ако търсите работа, между другото, възможно е да попаднете на предложение, което отговаря точно на вашите умения и потребности. Това е и време, в което можете да повишите самочувствието си и да затвърдите усещането за собствена стойност. Междувременно обаче планетата на действието Марс също сменя знака си, излиза от вашите владения, беше в Дева, а Меркурий също е управител на Дева. От 7 август до 21 септември Марс ще се намира в знака Везни, или това е вашият пети дом, сектор от картата ви. Това е зоната на любовта, на децата, на творчеството, на забавленията, но и на конкуренцията. И веднага след като влезе Марс там, образува един напрегнат аспект с Сатурн и Нептун, които се намират в знака Овен. Нарича се опозиция, застава така, гледа остро и втренчено, както се казва също. Те се намират във вашия сектор, в който е думът на приятелства, на екипната работа, на обществените споделяния, контакти, мрежи, мечти, амбиции, достижения, всякакви такива хубави неща. И когато Марс застане в пети дом и погледне втренчено срещу Сатурн и Нептун, е възможно август месец, особено така средата на август, 7-8 август, да бъде, или хайде да кажем и цялата втора половина на август, да бъде особено така напрегната.
Както казах, особено около 8-9 август може да го усетите. И то как ще го усетите? Като конфликтност с приятели, с партньори, дори може в любовни взаимоотношения. Ако имате някакъв вид изпити, проекти, някакъв вид изяви, е възможно да го усетите. Може да се окажете в силно конкурентна среда или в ситуация, в която да се чувствате объркани или неразбрани, съответно. Нептун, който се намира в Овен, и Марс срещу него, създава една такава иллюзия, мъгла, недоразумения, особено в връзките, в общуването с хората около нас. Също са възможни трудности при вашите публични изяви, ако имате такива, или ако участвате в някакви общи начинания, в общи проекти с някой друг. Също тук в тази конфигурация участват Уран и Плутон, което подсказва, че изход от трудната ситуация има, но той минава през компромиси, търпение и адаптация. Особено внимателни трябва да бъдат тези от вас, които са родени в края на май или в началото на юни. На 9 август имаме едно изключително приятно пълнолуние в знака Водолей, добре аспектирано, хармонично. Водолей е хармоничен знак с близнаците. Те са си в една въздушна стихия. И това пълнолуние се случва на 16 градус на знака Водолей и съответно активира вашия девети дом. Това е сферата на висшето образование, на правните дела, на пътуванията, далечните пътувания и като цяло разширяване на мирогледа, на философията. Пълнолунията винаги са така, момент, в който получаваме кулминация или завършване на нещо, внасят определена яснота. Възможно е да приключи някакъв курс, обучение, някакъв правен процес или да се финализира някакъв договор. Също така може да става въпрос за организиране на пътуване в чужбина, за изясняване на някакви документи, свързани с визи, регистрация, билети. Особено около 11 август, когато Меркурий приключи ретроградното си движение, бъдете изключително обаче внимателни с попълването на такъв вид документации, информация и комуникация. Това е типичният момент, в който Меркурий е стационарен и се допускат грешки, недоразумения, някъде мейла попада в спам, в драфт или в не знам в какво си и съответно трудно се оправят нещата. А не както се случи трябваше да се подпише в компанията, в която така съм наблюдава. Се подписа договор точно на стационарно ретрограден Меркурий, договор, който е свързан с телекомуникационна компания. Да видим какви ще са, за кого ще бъдат щетите. Към края на месеца на 23 август ще имаме новолуние в знака Дева на първия му градус. Това новолуние попада във вашия четвърти дом. Домът на семейството, на роднините, на корените, на имотите, недвижимите. И това е изключително важна тема за вас тази година, тъй като на 14 марта в същия сектор имаше лунно затъмнение, а сега на 21 септември предстои слънчево затъмнение в същия сектор. Или казано с други думи, този сектор от живота ви е така изваден на сцената, нещо ще се случва, някаква динамика ще се случва там, която ще продължи така поне 6 месеца след 21 септември. Новолунието, да, 21 септември добре чухте, защото, както казах, на 21 септември имаме слънчево затъмнение и имаме второ новолуние в знака Дева. На 23 август се случва първото затъмнение в началните градуси на Дева, а на 21 септември се случва второ затъмнение в крайните градуси на знака Дева. Новолунието, това, което е тук на 23 август, за това говориме, може да донесе ново начало в семейството, новини свързани с местоживеене, ремонт, покупко, продажба или някакъв важен разговор също с близки роднини. Особено внимание заслужава факта, че това новолуние е в така напрегнат аспект с Уран, който току-що е влязъл във вашия знак Близнаци. Уран е планетата на изненадите, затова около 23 август е възможно да има някаква внезапна, неочаквана развръзка по тези теми.
Съответно, предстои слънчево затъмнение, както казах, в същия сектор на 21 септември и е напълно възможно това, което започне сега, да има второ разгръщане на 21 септември. Това, което започна на 23 август, да има разгръщане на 21 септември. Това всъщност е като вид поправителен изпит, там, това, което не сме успели да направим, на 21 септември да отреагираме добре. И така, скъпи близнаци, асцендент, луна, слънце в близнаци. Благодаря ви за вниманието. Август ще бъде месец на предизвикателствата, но и на силни възможности, също така за растеж, за яснота и реални ползи. Може да ми коментирате под видеото как усещате, как се разгръща тази тема тази година при вас по отношение на четвърти дом. Ще отговоря на всеки лично. А ако имате нужда от лична консултация, също пишете ми. Желая ви осъзнат и прохладен август. До скоро и до следващия хороскоп.